Почвам. Чакай. Да го увеличим. Аре, снимам те наистина. Чакай, аз базара. 10 минути, ей! Айде, Макук! Аз снимам! Снимам, Снимам, Макук! Снимам те на забавен канал. Като гледам от тука. Ай, от тука верто, бе. Часовника! Айде, го, часовника е там спокойно. Айде, отивай, още 5 минути имаш, Ама он излиза на 2 минути. Да, имаш 5 минути още. Колко е часа? Още имаш още. Кажи колко е часа, бе. Рано. Да. И 17. До и 22. Добре, 11. Леле. Аз виждам, че го качим, не се шегувам. И ще напиша отгоре. Вижте Александър в ръката. Брат, главата. Да, Аз съм ме потапил, Леги цели минути 50 стойки си давам. Колко е? Колко е? Колко часа? И 12. И 12. Как и 12? Не те лъже, не се базика. Леги 12. Гледай го. Давайте ме чути. Дай, тук е по-слънчево. Тук има гущери. Брат, не застилна там. Леги, приглъска. Айде, аз съм дука. Айде, аз съм дука. Айде, 2 минути го снимам вече. 2 минути. Да, и 48 секунди. Значи стана и 13. Ага. И 13. Как е 13? Бавидава бавно. И 13, бе. Да, и 14, объркахме се. Я ви покачи. Дай часовника. Айде, леги. Не, стига, моля Ще те. бием Бакук, често ти казвам. Не, моля те, не. Аз съм ти да приудишка. Аре, снимам те. Аре, ще качим, какво правиш? Айде го водата, бе. Ева, легни ти. Ей, блядь, че го качим, бе. Да бъдем да качим сам, да той е по-луд. Айде, аз те снимам, верно. Почти 4 минути, какво правиш? 5 минути, че те снимам и това е. Няма 10. Аха! 5, бе. Сега е почти 4-та минута. Тук има гущери. Пусите го гущера. Има и риби, има и жаби. Гущери имаме. Няма път, бе, спокойно. Дай, на. Снимам го, спокойно. Не, Ще го качим. Гущери, бе. Майкък. Има гущери. Айде, снимам те, бе, Бакук. Почти 5, айде, бе. Почти 5 са, бе. Ела, е там. Стига, бе! Санде, че те качим, какво правиш? Може да се ли гави, бе. Няма го дам нищо. Добре,
че го снимам 10 минути тогава. Нали ще ставаш известен, бе, какво ти давам 2 лева? Айде бе, известен! Как пърди вода? Брат, стигате! Айде бе, почти 6 минута е бе. Фърли се сега! Фърли се бе! Фърли. Е така потопи си Ама фърли. първо излезе там те и се засили се. Да, верно. Много е готов, ще станеш известен. Ма че станеш известен. Верно бе, Бакук. Аз сам рипни погъс. Ега как го снимам само. Шеста минута го снимам. Ще е много коментари. Готово ли е, бе? Не, Не. още ама рипни, иначе нема. Аз сам рипни. Рипни бе, Бакук. Рипни бе. Ще станеш известен, че те викат да я разблазнаваш децата. Да, че те викат. Айде, Ще викат. ще те водим на главе. Може, той е близко. И 20! Още 2 минути. 2 минути. Не, водата бе, нема ти дам нищо. О, бе, Бакук. Не цял водата не ме интересува. Ама има по-3 7 минути. Бакук, ще бием. Фъгли се, бе, Бакук. Напърни се, ма. Ма. Секси, пърни се. Аре да не те бутма нас. Хайде, те бутне билея, защото... Или излезни аз да те бутнем, да падне. на камерите. Моля ти не е топ. А. Той се подбери къде слезе. Гледай го тук. Още колко минути? Още една. Аре! Падай долу, бе! След 12 ще пискаш, не сега. След 12 ще пискаш, не дей. Помисли, че те бътите колят едновременно. Ще го е бъд, верно. Да не има гущеро панелата, бе. Нещо черно на нея. Отгоре. Лази ти по гърбо. Как ти дълва гъза? Го снимам. И 20, бе! Аре, влезни за още на. Да! Има още 7 секунди. Станислава. Видях я. Вземи си часовник. Вземи си го.